Здравейте, вие сте с часът на мама по КИС ТВ. Аз съм водещата Боряна Дончева, а вие сте с предаването Часът на мама. Това са моите деца. Айше, Хасан, Исмигюл и така нататък. Те са много, даже не им запомнях имената по започне. Така, да продължим. Как да възпитаваме децата си? Така, първо, пускате ги да играят на компютър до когато си поискат, да излизат където си поискат, направят каквото си поискат и с когото си поискат. Презерватив, естествено. Изобщо позволявате им всичко, каквото те си поискат и не ги ограничавате с нищо. Тогава, защото вие няма и да ги виждате. Благодарим ви, вие бяхте с инвънредната емисия на Часът на мама. Айше, ела тук, ма. Айше, че кое беше Айше? Не това беше Айше. Не това е Хасан, това е Айше. А пък това беше Исмигюл. Това е моята дъщеричка Айше. Айше, какво правиш, ма? Мами! Кажи, ма! Големи сме познати. Да виждам. Това е моите бебенци. Казва се Хасан. Ами другите, господине? Не. Чакай, ма. Нали съм... Това беше ма Юлиана Дончева, ли беше това беше? Ма вие мъж ли сте или жена или то? Аз. За това ли е